Здравейте, аз съм Любо и искам да ви задам един въпрос. Колко струва един ваш ден? Един ден, един единствен. Странен въпрос, нали? И малко глупав. Но никой не се е замислил колко струва един негов ден. За един от нас обаче този въпрос и отговорът е жизненно важен. И това е Ади. Аз ще ви кажа колко струва един ден. Един ден за Ади струва 1,20 лв. Толкова. Толкова е цената на един SMS на кратък номер 17777 с текст DMS Ади на латиница. Един SMS, един ден повече за нея. Тези SMS ще помогнат за животоспасяващата операция на Ади. Аз и подарих един ден. Знам, че всеки от вас също може да подари един ден. И когато всеки даде своя ден, Ади очаква дълъг, щастлив и толкова невероятен живот, че просто от сега мога да иззаведа за него. Мили хора, приятелчета, много малка част от вас познавам лично, много малка част е виждала мене. Но между нас има нещо много общо и това е сърцето, което бие в гърдите на всеки, сърцето, което ни прави хора, и това сърце, съм убеден, ще накара и вас да помогнем заедно на Ади. Толкова е просто, толкова елементарно и толкова човешко. Знам, че вие сте хора и много ви благодаря за това, което ще направите.